преди малко бях в пилата и днес взех 5 пакетчета с него и събрах млечен албум, ама все пак съм такова. Ето, преисторическите времена, стикер албум била. Имам стикери. Ето, ако ще може да разгледате. Ето. Няколко. Тук имам. Тук имам. А тук нямам. Тук нямам. Тук имам един. Тук. Тук нямам. Тук имам един. Тук. Не, само той е тук. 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 Значи имам тук. И тук. Тук имам. Тук имам. Тук имам отгоре втори такъв. Тук имам. Тук имам. Там имам. Там имам. Тук нямам. Тук нямам. Тук нямам пак. Тук имам. Там имам. Тук имам. И тук. И вече, ако ви е харесала книжката, давайте палец нагоре. Ако не ви е харесала, цъкте лайк и довиждане от мен.